Отиваме на едно кръстче. Часа е 7:50, 8 без 10 и съм се запътила към Център парк, който е на 1 км от нас. И не мога да хвана GPS, защото според мен от небостъргачите. Така че ще направя една загрявка до Център парк и там ще опитам да хвана GPS, ако не ще пусна стравата офлайн, просто да не следи. Но предвиждам часовника, защото да мога да следя пулса, да не го вдигам много, да бягам в моето ограничение, в което са зоните. Тук хората отиват на работа. Тук беше пешеходна пътека и малко минах на жълто. Тук и светофарите за пешеходи също имат едно леко разминаване, за да може пауза от зелено, за да може да се предвиждат хората, нали, да знаят кога да тръгнат или точно да не тръгват. Аз бях на жълто. Това е Radio City Music Hall. Тук сам вкъщи има една сцена, точно от този ъгъл, тук, където съм аз. Пред нас има един магазин на NBA. Ето там. И там, в далечината зеленото, ето там, е Център парк. И след малко ще сме там и ще се питам пак да хвана GPS, ако не, ще тичам по усет. Добре, тук и на червено се тръгва, защото ако се видя, че няма коли, хората тръгват. И така и ние се научихме. Естествено, небостъргачите са в мъгла. Днес доста е... Не е много студено, 15-16 градуса, не вали. Аз съм с яки за дъжд, така че да завали след тая. Телефона само ще си го скрия. И ето тук една бегачка мина. И тя отива на трасето в парка. Така че продължаваме. Ето го и него, Център парк. Вече сме в Център парк и чакам някакъв GPS да се хване. Вече почти нямам надежда да го хване GPS-а. Тук що една жена ме попита откъде да стигна от горната пътека до долната. Хвана! Супер! Добре, започвам. Как да стигне? Само как да стигне от горната пътека до долната. Аз казах, че това е моя първи път тук. Аз всъщност е втори, ама за първи път съм сама тук и нямам представа кой къде е още. Гледам в GPS и аз кой къде се намира. Така че започваме сега най-накрая бягането в Център парк. Спрях малко да загрея коленете, че още не съм. Тук това е главната алея с бегачите. Вижда се колко много бегачи има. И пешеходците, за да пресекат, трябва да натиснат този бутон. Ето там. Но ако не е много предлагано, те не го ползват. Аз тук, където загрявам, видях някакви остатъци от скъсана банкнота, предполагам. $100. За съжаление. Тук има още от нея. Окей, продължавам аз.
Сега ще ви покажа едно място, което е много емблематично за филми. Сам вкъщи, Gossip Girl. Имаше и още, ама не знам. Ето тук има една сцена от Сам вкъщи. Доста е красиво място. И един музикант, който мисля, че и миналия път беше. Така, това е мястото, на което гълъбча. На което Сам вкъщи среща жената с гълъбите. Само че те са върху езерото, което е замръзнало. Сега в момента вали и е доста красиво. Тук отсреща се вижда точно Плаза хотела. И сега ще продължим малко нататък. И това беше кросчето. 6 км. Много бавно, много лежерно, много приятно. Много се забавлявах. Не тичах само по главната алея, която е бегаческата, ами и по криви алейки. Беше много приятно, беше много катерички, много паметници, които онзи ден не видях. И сега забивам към 6-та авеню и се прибирам да освободим Стефчо, ако не е станало вече. Така. След кроса посетихме музея Spyscape. Музеят е посветен на шпионите и разузнаването. Видяхме някои шпионски джаджи, които са използвани от истински шпиони. Музеят има и интерактивна част. Решавахме задачи, тествахме бързината си, имаше също и няколко игри за наблюдателност, измама, хакерство и специални операции. На база на нашите резултати от игрите получихме шпионски профил. Моят беше ловец на шпиони, подходящ за контраразузнаване. Мога да разпознавам лъжите, наблюдателна съм и имам аналитично мислене. А Стефчо е подходящ за технически операции. Действа бързо, инстинктивно, работи добре под напрежение, също така е добър и в физическите мисии.
Има и тест, който може да се направи онлайн, без да се посещава музеят и всеки може да определи своя шпионски профил. Instead, on October 22nd, he announces a quarantine, a naval blockade of the island. Сега ще ви покажа нещо много интересно, което не сте виждали никъде. Много е яко. Виж как небостъргачите са в мъгла. И вижте това. Сграда от куфари. Много яко. Колко е нереалистично в тези сгради изведнъж това. Следващата дестинация за мен беше Музеят на модерното изкуство. Над 200 000 произведения на изкуството, картини, скулптури, фотографии, филми, арт-инсталации и обекти. Заради лошото време музеят беше претъпкан с хора и трудно успях да направя няколко видеа. Трябваше да се наредя на опашка, за да видя легендарната творба на Ван Гог Starry Night, както и няколко от картините на Пикасо. Инсталацията на Майкъл Смит, наречена "Правителството одобри моето домашно убежище – снак бар", това е мазе, пригодено за убежище, което носи усещане за уют и страх едновременно. Тази инсталация е сатиричен жест срещу логиката на студената война. Идеята е, че можеш да се подготвиш за ядрена война и в същото време да продължаваш с ежедневието си, което е абсурдно. Следващата инсталация е тази композиция на Майк Кейли, който е използвал плюшени играчки втора употреба, които ги е зашил с лицата навътре за 13 метални сфери. Отстрани на стените са инсталирани дезодориращи механизми с аромат на бор. Дойдохме до Гринвич, където е сградата от приятели! Ето я. Те вече са се прибрали. Чакай!
Моника и Чонсбър се прибират. Да. Да. И сега отиваме да хапнем пица. Джоус пица. Джоус пица. Парче. Ами ние ще ходим ли на експириенс? Ти запазви. Не, трябва да го говорим. Ще отидем. Айде да запазим. Не. Добре. Айде, че ще свършат билетите и няма да отидем. Да. Айде. Добрахме се. Чао. Чао. Ето е пицата. I'm from the north, though. Nigeria? Everyone's from the south here. Yeah. Пълно е с хора вътре. Много бързо върви опашката. Ей! Много е хубаво. Виж колко е спокойно. Все едно въобще не сме в Ню Йорк. Все едно сме някъде в София. Само по По сградите не са по надписа на колата можеш да видиш, че си в Ню Йорк. А ние тук сме до едно много шано фитнесче. Да го покажа ли? Greenwich Village. Greenwich Village. Това е фитнеса. Ще вземеш ли водата? Да. Това е. Once you get to know me, I'm not as sweet, Пет but obviously, уреда. whatever. But И like, тук that's на just тая like a пейка guy. бяхме ние. Красива пейка с светлета. И това е. Чакай да видим тук какво има. Окей. Трябва да си запазиш час. Иначе как ще стане? Не знам. И като цяло този квартал е много приятен за сега. Айде! Ще снимам хората как ядат. О, на здраве! Ето, вижте ги как ядат хората. Тук също ядат. Да не си помислите, че не ядат. Това беше всичко от ден 6. В ден 7 предстои да видите велотур в Централ парк и небостъргача Дайч. До следващото видео!